Здравейте, хора! Аз съм Стефани и днес ще покажа моите стик. Така, ето това е хладилника. Тук им пише имената. Ето тук е отпред, от дясно, отзад, отляво и ето я турбичката. И сега, нека да отворим хладилника. Ето така изглежда отвътре. Първото ми стики е ето това круасан. Второто стики е маслото. После ще им кажа имената. Третото стики е бред. Филипта. Така. Питката. Сали. Таде. Кремвич. Така. Това. И започваме втората колона. Ето така изглежда втората колона. Ето я капинката. Макароните. Рибата, спанака, лука, яйцето. Съжалявам, че така се чува, ама това е сестра ми. Така, яйцето, кокошката, краставицата, гъбката, авокадото, ряпите, саксията и пол. Ето, аз вече имам цялата колекция. Ето така изглежда цялата колекция. И сега ще им кажа имената. Всички имена. Така, първото е Лоли, Бред, Франк, Мари, Спайки, Гари, Рейчел, Джени, Пади, Ави, Ивет, Пол, Франсуа, Буди, Карл, Сали, Пина, Патрик, Уолтер, Хени, Честър, Съни, Джиджи и Мили. Това са всичките стикита. Това са имената. Ето, ето ги всички картинки. И хора, сега ще ви покажа моите повторки. Тате! Така. Първото стики е Карл на повторка. Слагаме го в турбичката. Второто стики е Ивет. Третото стики пак е Ивет. Бред, Уолтър, Рейчел, Ави, Съни, Спайки, Джени, Франсуа и Мари.
Ето това са всички стикита. И това беше клипа за днес. Чао, хора!